Върховният административен съд отмени окончателно промените в плана за управление на Национален парк Пирин. Делото бе образувано по жалби на Министерския съвет и на министъра на околната среда и водите. До обжалването се стигна след като тричленен състав на Върховния административен съд реши в края на юли, че с промените в плана за управление на парка са нарушени разпоредби от българското и международното право. Според съда, който се позовава на закона за защитените територии, се допуска единствено ремонт, но не и изграждането на нови спортни съоръжения в парка. Петчленният състав смята, че не са спазени и изискванията на директивата за екологичните оценки. Единственото, което ще кажа, че уважаваме решенията на българския съд и ще се съобразим с тях. Определено, че съм разочарован, определено, че ми е неприятно и не само на мен, убеден съм, че това е на всички банскали, на цялата общност, ако щете, дори на целия регион, защото в Банско работят хиляди хора от цяла България и от целия регион. Според кмета на община Банско, Георги Икономов, взетото решение ще се отрази на бизнеса на хората и на туризма като цяло. И какво означава това решение? Означава на първо място радост за една малка групичка хора, които за всичко друго може би работят, но не и за природата на България, не и за интересите на България. Работят срещу тях. Какво означава друго? Означава взимане на поминъка на хората, на местното население, защото това е планински район, целият регион е планински и тук няма производство, няма море, няма плодородни земи, каквото е в Добруджа и Тракия, така че хората се препитават с нещо друго. Просто планината е всичко, което имат и оттам изкарат своя хляб. Какво още означава? Означава това, че ще се спре застоя и не само на зимния туризъм в Банско, на зимния туризъм като цяло в България. Според съда, решението на кабинета от 29 декември 2017 година за промени в плана за управление на Национален парк Пирин попада в обхвата на Закона за защитените територии, Закона за опазване на околната среда и Закона за биологичното разнообразие. Поради това трябва да бъдат спазени изискванията за процедури, за екологична оценка и оценка за съвместимост.